Дами и господа, този поздрав е специално от Бъци и Пенка за техния зет Валю, за братовчетката Юла, за зет Марио, за леля Камелия и за братовчетката Нанси. Всички тук! Me familia Saromalen kaj šunena O Valjo Barorom Jola Lačiromni Mario Baromanuš Kamelija I Nansi sa Stipe Vali grbi na našата familija. Ние сме номер 2, където минем става веселие. Радост навсякъде. Камелия събира цялата фамилия с много обич и голямо сърце. Вали гърми на нашата фамилия. Ние сме номер 2, където минем става веселие. Вали гърми на нашата фамилия. Ние сме номер 2, с любов, с уважение. Живеем всички заедно. Бъци и Пенка Вакерена. Най-голямото богатство не са парите, а семейството. Дебел те пазил с Стипе Бахтале, берекет и много любов. Вали гърми на нашата фамилия. Ние сме номер 2, където минем става веселие. Вали гърми на нашата фамилия. Ние сме номер 2, с любов, с уважение. Живеем всички заедно. Поздрав от Бъци и Пенка за Валю, Юла, Марио, Камелия и Нанси. Да сте живи, здрави, с Стипе Бах.